Какво за хейче? Трети е електричество. Ники всичко ли в леве? Да, бе, абсолютно. Браво, благодаря. И да ви че го качи в интернет. Давай, давай. Аз на моят телефон днес ще го пратя на дискета и ще го дам на Давид или на Мир. Ама аз днеска ще... Как ще го кръстим? Снимаш ли, бе? Да. Добре. Как ще го кръстим? Ще видим. Част по музика. Тук сме... Последна част по музика, последна част по музика. Аз съм един от редакторите на цялата история. Това клипче ще се казва първия част от... Последния част за неопатрioтски музика. Всичката се тръгнали и правим просто страхотни глупости. Тя се подкара малко, ама какво да направим? Ето по нашия оператор. Да, това беше това.